Време. Добре. Ръцете горе. Излез от ъгъл, излез от ъгъл. Излез от ъгъл. Латка. Воля. Воля в десен. Ляв горе, десен долу. Ляв долу, десен горе. Добре. Ляв коле, още десен. Ръцете горе. Въпърка две кошета. Излез, излез. Десен. Закъсня. Излезай. Фащай. Опа. Изчисти ръкавиците. Така. Давай. Играй. Ръцете горе. Финтове. Финтове. Ляв долу. Ляв десен. Добре. Въпъркът си. Дай. Десен. Закъсня. Намери дистанцията. Движи се наляво, надясно. Движи се. Контра. Добре. Ляв горе, десен долу. Ляв долу, десен горе. Десен. Излез от ъгъл. Време.